Здравейте, приятели! Това ще е видеоурок как да направим Оли с TechDeck Fingerboard. Значи целта за олито е това, може да видите, това е моя Fingerboard. Значи целта за олито и после ще ви науча как се прави. Значи олито е най-лесният според мен трик в TechDeck триковете. Е така. Ето виждате. Ето, значи, олито, първо, не знам, вие може да не сте карали скейтборд, истински говоря, реален, но като тръгнете да правите оли, значи, разположението на краката е абсолютно същото как при олито на TechDeck. Значи, пръстите, в случая тук, пръстите трябва да са ви ето така. Ето така трябва да са ви. По-близо към надписа. Ето така от тези болчетата. Ето, виждате. И просто като скочите, като натиснете с средния пръст, като натиснете това отзад, фингърборда се дига отпред. И сега просто като скочите, трябва да плъзнем този пръст напред. Така да го направим. Но не прекалено, защото ако като дигнем и като го плъзнем напред, може да направим един трик, който се казва флип, който това е този трик, къде като скочим и така се прави. Значи за олито само натискате отзад, за да се дигне фингърборда и плъзгате пръста напред. Ето. И то става. Ето виждате, трикът не е труден, с течение вече ще се упражнявате и ще почнете да го правите по-високо с самия трик. Значи това е днешния видеоурок. Значи както ви показах, натискате със средния пръст отзад и плъзгате пръста напред. Ето. И това беше от мен, дано видеоурокът ви е харесал. Както казах, може да дадете палец нагоре. Ето, не знам дали виждате. Дадете палец нагоре. Също така може да се абонирате и за моята Facebook страница. Може да се абонирате за моя YouTube канал, който ще го има. Логичното ще е в YouTube. И задавайте предизвикателства. Също скоро мислим да снимаме истина или предизвикателство. Нещо такова с Кагата и Къда и Лео от GodFrust.bg. И това беше от мен. Забавлявайте се.